Баби. Остави миличък това. Сега ще... Той подрежда. Добре. Баби, искаш ли да разрежеме тортата? Искаш ли парче от торта? Баби, айде, че свещичките. Бързо! Айде си взема. Трябва да изчакаме обаче. Какви са тези хитрувания? Браво! Хайде пак! Браво! Хайде пак! Трябваше аз да взема на негасящи се свещи да духа тук до пълно обезумяване.